Здравейте, аз съм Стефани и както може би вече сте видели от заглавието, в днешното видео ще ви дам някои съвети за това как да се мотивирате за тренировка. Мен доста често ме питат как успявам да се мотивирам да тренирам редовно, но честно казвам на мен вече това ми е станало навик и не ми е нужно кой знае каква мотивация и приготовление за да го направя. Но определено когато започва да тренирам в началото ми трябваха някои такива съвети и трикчета как да се мотивирам да тренирам. Затова, ако и вие имате нужда от такива съвети, продължавайте да гледате. Първият ми съвет е бъдете подготвени, особено ако тренирате рано сутрин. Пригответе си раницата или чантата за фитнес, сложете си маратонки, всичко необходимо, сложете си вода, сложете си дрехите, пригответе си дрехите, с които ще тренирате още от предната вечер, за да не се мотаете сутрин, за да не си губите излишно времето, а и за да може да си настроите мозъка за тренировка. Когато сте подготвени, много по-трудно е да си кажете не, сега ще пропусна, но когато от предната вечер сте си настроили ума, че сутринта ще тренирате, шансът да пропуснете тренировка е много по-малък. Вторият ми съвет към вас е: направете си план за деня, особено ако се оправдавате с това, че нямате време. 1 час за тренировка изобщо не е много. 1 час го губим в социалните мрежи, в гледане на телевизия или в какви или други не глупости. Така че да отделим 1 час за тренировка изобщо не е толкова много. Просто трябва да имаме план за деня, какви задачи имаме да вършим, кога ще е най-удобно да тренираме. Така че направете си план. Третият ми съвет към вас е: обличайте си удобни дрехи и обувки. Може би за някои хора не е толкова важно, но мен определено удобните дрехи ме мотивират да тренирам повече. Чувствам се по-добре, по-комфортно. Не ми се налага, ако съм, например, с някакъв клин с ниска талия, да го дърпам постоянно нагоре или с неудобен сутиен, на който му падат през рамките. Така че преценете кое е удобно за вас и смятам, че това наистина влияе върху мотивацията, така че пробвайте. Четвъртият ми съвет към вас е да не ядете много тежки храни и да не преяждате преди тренировка, понеже това няма да ви помогне по никакъв начин, дори ще ви се доспи преди тренировка и мотивацията ви направо ще се изпари. Също така не ходете и гладни на тренировка, понеже на мен ми се е случвало доста пъти и когато съм гладна на тренировка, това, което правя е да се опитвам да я направя колкото се може по-бързо, да се отида да ям, така че не ходете нито преяли, нито гладни. Петият ми съвет към вас е: ако нямате определен тренировъчен план, поне да си напишете тренировката, която ще правите в този ден, а не да я измисляте на момента в залата. Много по-мотивирани ще бъдете, когато знаете какво точно имате да правите. Напишете си на един лист упражнения, серии, повторения и така ще изпълнявате всичко стрикно. Следващият ми съвет към вас е: ако обичате да слушате музика по време на тренировка, изтеглете си подходяща такава, изтеглете си мотивираща музика, която ви харесва, която ви мотивира, която ви надъхва да правите повече, някоя по-енергична. Според мен това наистина много помага по време на тренировка, а и времето минава просто неусетно. Следващият ми съвет към вас е: ако не можете сами да се мотивирате да тренирате, намерете си тренировъчно другарче. Така, когато знаете, че някой ви чака за тренировка, шансът да се откажете от нея е доста по-малък. Така имате отговорности към човека и много по-трудно се отказвате. Аз лично тренирам сама и нямам нужда от човек, който да ме мотивира, но имам много познати, които предпочитат да тренират с приятел. Така се мотивират повече. Също така искам да кажа, че това може да е нож с две остриета. Ако приятеля, който сте взели, говори прекалено много или ви разсейва, е възможно да не направите никаква тренировка, но пък е възможно и да се мотивирате повече, да не се отказвате, когато виждате какво прави другия човек. Някои хора обичат доста да се състезават с другите, но това не е много хубаво да се случва по време на тренировка във фитнеса,
понеже всеки си има различни възможности, не е нужно да се състезавате кой ще вдигне повече килограми или кой ще направи повече повторения. Всеки ги прави според неговите си възможности, за да не стават контузии. Така че внимавайте с кой ходите на тренировка, както може да бъде помощ приятеля по време на тренировка, така може и да бъде точно обратното. Друг трик, който може да направите преди тренировка, е да изгледате някои мотивационни клипчета или да разгледате снимки на хора, които ви мотивират. Мен лично това доста ме мотивира, но също така много важно нещо е да не се сравнявате с тях, защото понякога точно гледането на такива клипчета и снимки може да ни демотивира, да си кажем, ние не сме толкова добри, никога няма да можем да изглеждаме по този начин и понякога сме прави, понеже всеки има различни гени, всеки има различна структура на тялото и не винаги може да изглеждаме като някой друг, все пак всеки човек е различен, няма как да сме еднакви. Затова мотивирайте се от идолите си, но не искайте на всяка цена да изглеждате като тях, използвайте ги само за мотивация, а не за сравнение. И последният ми съвет към вас е: бъдете постоянни. В началото ще ви е нужна мотивация, за да тренирате, но след това, както казах и при мен, това ми е станало навик, не е нужно да се мотивирам по никакъв начин, просто си вземам нещата и отивам на тренировка. То е станало част от живота ми, нещо без което не мога един вид, не се чувствам добре, когато не тренирам. Така че бъдете постоянни, резултатите ще дойдат рано или късно, само не се отказвайте. Надявам се съветите да са ви харесали, да са ви били полезни. В коментарите може да ми напишете какво ви мотивира вас да тренирате. И ако видеото ви е харесало, дайте един палец нагоре, абонирайте се за канала ми и ще се видим скоро.